Над 3/4 от населението на София подкрепя възстановяването на войнишкия мемориал и премахването на паметникът 1300 години България според проведено социологическо проучване и с решението си Общинският съвет сложи край на едно дългогодишно обсъждане. Паметникът е построен при честванията преди повече от 30 години във връзка с годишнината създаването на българската държава. Всеки знае как наричат този паметник, посочи Орлин Алексиев от ГЕРБ и подчерта плачевното му състояние. Но да чуем какво мислят по въпроса хората, разхождащи се всеки ден в пространството около НДК. Здравейте, може ли няколко въпроса ви зададем? Да, кажете. Какво мислите за паметника пред НДК? За петохойника ли? То паметник ли? Социалистическо безумие. Защо мислите така? Всичките соцпаметници са някаква измислена работа. За мен това е един колосален мемориандум на пълното простащие на соца. И соца все още е жив. Знаете ли каква е историята на паметника? Не, нямам представа. Не знам, сигурно са събрали на някакъв ЦК на БКП и си казали, дайте един паметник, за да помня всички колко сме били велики. Такова стана според мен. Значи сигурно ще се зарадвате да разберете, че общината е приела решение за премахване на паметника. На негово място ще бъдат сложени мемориални плочи на загинали през... Мисля, че е по-добре с мемориалните плочи. Една умрели хора могат да има да къде беше на Малашевци или на Орландовци или на католическото гробище, там да бъдат. Но не и в центъра. Те без това мъртвите винаги са били много повече от живите. Мисля, че трябва да се обърне внимание на живите, защото не се направи някаква, не знам, детска площадка или някакъв събирателен пункт на хората. Паметник на какво? Плочи на кого? Защо да не е добре? Това си е почет все пак към войниците. Художествените скулптурни елементи от паметника ще бъдат демонтирани и предадени за временно съхранение в Общинския културен институт Музей за история на София. И въпреки, че група от хора, начело с депутати от БСП и автора на монумента професор Валентин Старчев, са твърдо против, с премахването му скоро ще се заеме общинска фирма. Този път обаче почти всички сме единодушни. Съм окей с тази идея. Нека го правят, колкото се може по-скоро. Евати.